Зимата променя Врачанския Балкан до неузнаваемост. Придава му леден сивобял до някъде страховит оттенък с усещане за непристъпност. През студения сезон обаче планината е примамливо красива и достъпна, но с всички условности на времето, което от декември до март може да бъде доста сурово. Тръгваме от местността Каличина бара към най-високия връх на Врачанската планина. От хижа Пършевица хващаме утъпкана пътека през гората в подножието на Кръстанова могила. Горичката, през която минахме, всъщност е единствена по маршрута до върха. От тук нагоре се движим по гол и открит участък. Преходът е сравнително лек и не особено дълъг. Маркираният маршрут е без сериозен наклон. Криволичи в седловината между два от високите върхове – Кръстанова могила и първенецът в този дял на Балкана – Бегличка могила. Почти по всяко време тук можем да засечем свободно пасящи коне. Все пак именно тези пасища оформят онзи живописен алпийски облик на покрива на Стара планина. Бегличка могила е уютен и приветлив за туристи връх с височина 1481 метра. Погледът напред обхожда цялото искърско дефиле, спускайки се от величествените кобилени стени надолу към най-близките села Очиндол и Оплетня. Далече на югоизток белеят снежните шапки на поредицата двухилядници в Централен Балкан. Когато човек види страховитите зъбери в някои други части на Врачанския Балкан, би предположил, че първенецът на тази планина е труден за изкачване. Достигането на Бегличка могила обаче е сравнително лесно. Стигайки до тук, човек няма как да не се разходи по стъпките на крали Марко по масивната снага на кобилени стени. Ослепително белият зимен пейзаж е не по-малко обаятелен от гледката през топлите сезони. Ето го онзи внушителен пейзаж, който кара толкова много хора да идват тук. Виждаме го в цветовете на зимата. Дори и през този сезон кобилени стени си струва да бъдат посетени. Земята пропада над 200 метра надолу към сипаите в основата на колосалния масив. Легендите свързват местността с крали Марко. Само могъщ юнак като него можел да подреди каменните откоси по гладкия иначе покрив над скалния венец. И точно тук, ако човек има късмет, може да срещне господарят на планината. Докато се любуваме на гледката, във висините отгоре кръжат белоглави лешояди. Тези величествени птици с размах на крилете около 3 метра, да ги видиш толкова отблизо. От моята гледна точка мога да преброя поне 6-7 от тях. Именно Врачанският Балкан е едно от малкото места в България, където този великан в пернатото царство гнезди по непристъпните зъбери и лети свободно над живописните възвишения.